Искам много да ви благодаря, че сте тук тази вечер. Знам, че е за пети път. Знам, че е студено. Знам, че взехме оставката на правителството. Но ако тази вечер вие не бяхте тук, те щяха да продължат да правят безобразия. Единственият начин да ги спрем е да сме заедно тук с всяко безобразие. Те си мислят, че ще ни забълбичкат и ще ни излъжат. Както вече 7-ми месец лъжат младите лекари. То щеше да бъде май, после щеше да бъде юли, после щеше да бъде септември, после щеше да бъде с първия бюджет, после щеше да бъде с втория бюджет. И още не се е случило. Караха бюджет. Казаха, че го изтеглят. После, че го променят. После го изтеглиха. После вкараха още по-кратлив бюджет. После казаха не, даваме оставка, вадим го. И сега пак вкараха вчера този кратливия бюджет с парите за ливади, а не за лекари и медицински сестри. И само това, че вие сте днес тук, спря този крадлив бюджет и най-накрая бюджета го спряхме, приключихме с него. Правителството подаде оставка, но още не сме приключили с него. Няма да сме приключили, докато не се насрочат изборите. Така че никакво отпускане. Те са толкова нагли, че като нищо ще пробват с мандат в този парламент пак да се сглобят. Никакво отпускане. Избори! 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 В комисия гласуваха да падне охраната на Борисов и Пеевски на първо четене в комисия единодушно, защото знаеха, че има протест. Като го знаем Борисов какъв е въртелив и вечер казва нещо, сутрин казва друго, а по обяд сам си говори. Утре ще съберем подписи за извънредно заседание, за да може на първо четене целият парламент да го гласува. После, за съжаление, те ще имат предложения, ще се опитат да измислят някакви хитринки, ще се опитат да го развлачат така, че парламента се разпусне. Но имам една новина за тях. Няма да стане по този начин и ще ви вземем охраната преди да си тръгне парламента. Чака ни дълъг и труден път, за да си вземем държавата обратно и да извадим мафията от нея. Този път започва с честни избори и за това искам да ви помоля. Онлайн сме пуснали форми, запишете се, да наблюдавате изборите, да снимате купувачите, да ги изобличим, защото това е единствения начин. Само вие може да ги спрете. Силата е у вас.